вечно да спася. Аз искам тебе пак да имам, така че сякаш не идва край, като на кино хепи енд. Можем ли сега да дадем старт? Имаме ли сили да продължим? Искаш ли така сценария обрат и да върнем нашия? Продължим. Искаш ли така сценария обрат и да върнем нашия